Общия обем на проекта за бюджет е в размер на над 70 милиона и 500 хиляди лева, в това число за държавни дейности 44 милиона и 400 хиляди лева и 26 милиона и 100 хиляди лева за общински дейности и дофинансиране. Бюджетът за 2022 година е първият общински бюджет, който е съставен в условията на сложна вътрешно-икономическа и непредвидима външно-политическа обстановка. Липсата на приет и обнародван до края на предходната година закон за държавния бюджет, продължаваща вече две години извънредна епидемична обстановка, кризата с ръста на цените на енергоносителите и материалите поставиха пред нас множество неизвестни, които трябваше да бъдат предвидени, за да се осигуряват по-гъвкави решения при публичните услуги. Проектът, бюджетът, който днес ви представяме, е балансиран и изготвен на основата на анализ на приходите и разчетите на разходите на общината. Разходите са в размер на малко над 85 милиона лева, но в това число влизат и близо 14 милиона и 600 хиляди лева индикативен разчет за сметките за средства от Европейския съюз. Какви са разходите по отделни функции? Общи държавни служби 5 милиона 891 хиляди 28 лева. В това число и разходите за Общинския съвет в размер на 600 751 лева. За отбрана и сигурност 1 милион 236 478 лева. Образование, най-голямото перо в нашия общински бюджет, в размер на 31 милиона 83 839 лева. Основен акцент в проектобюджета е увеличението на средствата, заделени за инвестиционно планиране и проектиране, както и за текущи ремонти по селата на община Разград. Ще продължат и дейностите за благоустрояване на най-големия жилищен комплекс в Разград. Както спомена и господин Бояджиев, желанието на ръководството на община Разград е до края на мандата в тази западна част на квартал Врил всички улици да бъдат преасфалтирани. Миналата година ремонтирахме площадката пред блок 12, един от най-големия блок в квартал Орел. Освен това направихме кът за тихи игри в пространството между 8 и 9 блок, точно до този бивш дом Майкерите, където в момента има две социални услуги. За кошчетата сме се подготвили тази година, започнали сме собствено производство с общинско предприятие Парк Строя на кошчета за отпадъци. Смятаме, че ще успеем да покрием нуждите на немалка част, точно от западната част на квартала, тъй като в източната част има предостатъчно кошчета. Проектът за капиталовата програма на община Разград за тази година е в размер на близо 4 милиона лева.